Виж какви ги пише. Чичо Сашо, човек е мой тук. Вероятно усещам аз. Опасен. Ще го намерим, няма страшно. Сега с това Йода ми е любопитно. Защо не го виждам? Какво си направил ти, бе, джедай такъв? Защо не те виждам? Така не е честно, искам да виждам. Така де. Бо, да махнем превръзките на очите и да виждаме всичко. И очила съм се сложила и пак не го виждам. Виж хип-хоп, какво ти пише? Бо, не се ли сещаш? Кой може да е? Може и да се сещам, ама като не го виждам, се тая. Йода съм кръстен на йодната тинктура. Абе, ще го открим, бе. Не, това последния коментар вече му навежда, че си прав, Саша. Да. Той има силно чувство за хумор и много елегантно го поднася. Йода съм кръстен на йодната тинктура. Това ли ти направи впечатление? Да, този последния коментар. Не, аз не мисля, че е Мартин. Мартин ми е приятел, щеше да ми даде някакъв знак. Ти нали знаеш приятели... Той директно се е скрил, нищо не виждам. Пускаш линк за Револют и ще разбереш. Като нямам Револют, какво да направя? Ти нямаш Револют. Утре ще си играя да правя Револют тогава. Направи си, защо не? Крайна сметка полагаш труд. Лилито! Не ми прилича на Лилито. Лилито работи с кишета. Да. Каква гатанка си направихме с този Йода сега? Аз Йода, джедай, само Сандокан обичам. Това е. Всеки може да е, тъй че... Всеки може да е. Нека по този начин си правим гимнастика на мозък, да. Френки, добре дошъл. Какво ви пука, нали всички сме металисти? Кой е Йода, кой е без Йода, кой е с Леванола, кой е с спирта? Не ми пука, ама поне да го виждах. Ето почват сега. Йода е Тео. Почват се, всеки си, според него, от неговата си камбанария си почва да си ги наглася. Аз като ви казах, че това стана голяма гатанка. Той